Și ghimă ce aducăți să o tecceat. N-ai mă lăsat de mi piagat cu mapa. Що е? Всички толкова много обичат тази част от играта. Ще я виждам Париж. Избяха. Комонуелта му направиха рейвъл. Дания колонизира. Какво да правя друго? Колонизира да сам аз, нали се същаш какъв им е шанса? Неща ми станаха ясни. Като правя за парите. Остава, писваш Франция ли? Да, секунда.
Трябва ми още едно скоро. User disconnected from your channel. Може ли да дадеш административни точки, Яроско? Кога да ти дам? Административни точки. Как? Ще имам евент. Мога ти искам или административни точки, или милотари точки. И кога ти искаш? Окей. Не се? То ти не ги взи от мене, бе. Не ти ли ги да? Не ти ли да ги дали? Не. Не. Да не го е дал на мене, защото ми даде на мен някакъв евент. Каза ми, пишеше ми Холандия. Не знам. Той от Франция се интересувам само от тая провинция в Италия вече. Останалото и това е работа. Окей. Терле, може ли вземеш аксес от Commonwealth? Може да взема и там да нямаш един нещо като с моята граница, ама ще едва ли. Гуен. Фокусирам се повече върху испанците. Пак ще питам, Терле, може ли вземеш аксес от Мъскави? А от Мъскави за това от Commonwealth? Никакъв шанс, райвал съм. Значи няма как да ги писна тез. От Дания мога да взема, ако искаш. Аз имам аксес през Дания. Просто не мога да мина заради флота им. Не би трябвало да чи проблем това флот. Да бе, ако имах достатъчно свестен флот и аз. В смисъл не, сега си. Те не контролират нито една провинция. Разбираш ли? Да бе, да. Ясно ми е. След малко ще имам достатъчно значи, да ги бия. За да мога да блокира... Стрейтът, примерно, трябва да държи фул. Разбираш ли ма? Или ум да държа. Да не мога да преминеш. Мога да се преминеш. Не мога да премина. Не ми да. Тъй, че не мога. Е, пробва ли да миниш? Да, пробвах. Пак не мога да мина. Изех аксес даже аз. Ти казвам за стотен път, че не мога да мина. Само на мен ми лагва. Не само на тебе. Гора за тебе. Тебе ли по тебе мога да лагва ли? Пробва да миниш през отоманците. Не. Да. Не. Няма как. Чакаш 5 години. Никакъв шанс няма да взема от командното на ТРСС, все са ми райвали. Правя един оптимистичен ход, пък ако стане, стане. Може да успея да им бия флот.
Да, бих го. Току-що. Тъй, отивам към мъскави. Току-що им изнасилих флота. С 1000 зора. Добре, че бях почнал да правя... Така си... и аз... Галите... През това време. Преминах. Само да възстановя... Не би трябвало ти проблем да изчупиш руснаците, те са лесни. Знам. И аз мисля, че не би трябвало. Лоу. Само да ми се възстановят и галитата и съм хепи. Уау! Какво? Уау! Загубих битка от французите. Втора бурят. Оф, имам call for peace. Трябва да отя по-бързо тъпата ръша. То не е ръша, то е мъскави. Не знам кому става, нещо се бъгва този connection. Имаш много кофти, генерал Лороско. Три звезди им иди да знаеш. Ще загубя най-вероятно, просто им бъде времето. Тя увеличи малко тази скорост. Вало на 100% сделка се писвай. Няма да обсаждаш нищо, писвай бранди. Даже не знам защо съм на 100%. Минали са явно 5 години от войната. Лоу, рип френч арми. Виж какъв хубав договор направих, Тервеле. Абсолютно перфектен договор. Комонуелта няма вземи милиминка от пръша. И педя няма да им дам. Оребили много нещо, човек. Имаш някакви ребели между другото. Знам спокойно. С
следващата ми война ще е с Дания, by the way. Такия, или такива като по умерение, ама... Ще ги видим. Да махна over extension-а първо. Роско, направи ми услуга. Не писай Франция. За какво? Дръжа окупирана. Няколко години. Да избана е черето. Без да ми се налага да се бия изправа. Хубаво. Пак взеха на лоуфол територии. Трябва да се направя какви на Швейцария. И ще кажа на Гаса с Вадо напуска мейче. Тото и ейчери ще съм... Общо взето... Тото няма да има нищо, никаква ейчери. Холи! Какво? Апанах бунтунци по ялта без генерал. Ау. Ще ги пиеш, ще се спада. Да, ама ще дам много жирти. Ау, стъпи. Тъй. Много галите имат. Аз от трет кораб имам ли смисъл? Ако си местиш трет капитала в Любек, да. Да, ама сега в момента не мога да си ги позволя. Трябват ми галита. Защото Дания, иначе... Ще ма пръсне. Излагах. Померения стана електор. Само да дойде 62-я вече няма да избира нищо е померения. Значи аз ще да пусна, ама ти ще да стоиш. Добре. За сега. Mm-hmm. Ще дойде момента и аз да лефна, ама... Малко по-късно. Голям пи се спръша. До... 73-та по... Това е време. Значи Роско като приключи с да рейдваш Франция. Ще рейпнем Дания. Ти нали без това искаш да вземеш територия от тях? Мхм. Ще кажеш Норвегия, ако искаш да вземеш това е. Предполагам, ще е тая територия Вестландет. Не знам там какво искаш да вземаш. Ще се разберем. Ще кажеш. Какво искаш.
Кой ще видя, после ще ти кажа. Ето така се занимавам с колониите. Разбирам те напълно. Тия unlawful territory вземат едно unlawful делитване да ви направят най-после. Тай, напускаме вечери и пасваме майката, няма корови там. Така. Ще... Кого ще откош? Ще спирам да тренирам с едната армия, ще кажеш къде и на кого да скачам. Тя си ли се окупирана от тъскани, между другото. Аз... Чакаш си Лесия, може към е много тата джойни. Не е си Лесия пак на джойна. Що ги писнаха? Мож рамера. Виждам ги. Пратил съм армията. Да ги оправи. Ами... Отивам да пресрещна и тия... Австрийски пезанти. Императорът в тези обаче. Какво императора? Не влезе. Тя Австрия, между другото, е следващия император, ако... Австрия няма да съществува от това. Да, да. Бутам ти едни рабели към тебе. А рабели аз... Австрийци. Те са като рабели. Дребни и вредни. Бягаха ти на... Как бягат така тия австрийци, бе, човек? Те ти бягат през фортовете, бе. А, не? Това са глупости, човек. Да, смисъл, каква е логиката? Ние не можем да минем през фортове, ама те си минават. Jesus. И сега ще ги изтикам. Нещо са бърнаха те с австрийци. Направо изчезна армията им. Ти ли оби? Аз може ли да писвам, Франци?
Да. Твърде много скоро имам мимола джанът. Слушай, изчакам още малко. Писай ли ако искаш, няма проблем. Не, ще изчакам аз за нищо. Аз се готвя за бунтове, така че... Вода, ако искаш лайт писни, ако имаш лайт зачан. Не. Рабелите ми са от друго. Франция мара е вълна. Какво по... Сериозно ли? Да, човек. На мен не може да ми е райвал. Много хубаво не съм с ембарго на ревалите.